Чувствам тръпки, щом чуя твоите стъпки. Къде ли е сега? Къде е отишла? Излязла е наверно да срещне мен, че малко закъснях за празничния ден. Аз се спря покрай витрината голяма, където с моята дело отбивахме се често двама. И дълго, дълго гледахме в захлас една прекрасна диадема. И си представя как тази диадема като звезда ще заблести на скъпата жена косата. Косата, която като рой лъчи по раменете и струи се пиле.
о Боже мой, за что я няма още? Къде отишла? Навярно при съседката, за да приготви там любимите сладкиши. Да-да, така ще, ще ида да я взема. Добре, че успях да се върна на време. Но, Боже мой, защо усещам страх? Лицето ми е бледо. Какво ще каже Джим? Цялата треперя. Ще сложа малко пудра, ще сложа малко грим. Отрязани косички, такава дерна ли?
Косите. Продадох ти. И купих с парите подарък. За тебе, Джим! Мълча. Защо те гледам с поглед на тъжен? Дали косите ти обичам повече от теб? Чуй, Дела! За мене ти си същата, с нищо несравнима, съпруга най-любима. Но таз кутика отвори, и сами късичко разбери. Чудна диадема да поставя сам в твоите коси, но сега беда, беда, беда ме сполетя, беда, беда, беда ме сполетя. Успокой се, Джим, повярвай ми, не е бедата тъй голяма, ще мине малко време. Отново пак ще израсте моята коса. Тогава в нея тази чудна диадема ще можеш да вставиш, ще можеш да поставиш сам. Опитай се сега и отгадни какво държа в ръка. Усещаш, зная, тогава виж, любими мой, целата мой бе отрязани коси.
часовник? За твоя часовник, Джим, не се ли радваш? Сега ще можеш с радост да го носиш и честно да поглеждаш колко е часа. И кой да те види с зависта си късна, като в красив часовник, така велиш те чудна. Защо се сърдиш, Джим? Нали те виждам, как се натъжи? Не ти се сърдя, Дела, не ти се сърдя, но права си, че пак се натъжи. Защото, макар че е прекрасната зверишка златна, аз няма да я нося. Джим, Джим, какви са тези думи? Не те разбирам, не те разбирам. Е, добре. За да купя подарък на моята Дела, на скъпата Дела, любимата Дела. Часовника златен продавах. Не разбрали съкровище мое. Вече нямам часовник. Джим! Наши подаръци край елката служи, край елката служи. Сега слушай внимателно. Ще ти открия една тайна. Когато се усмихваш, ставаш още по-прелестна. Чуй сега, каква идея чудна, да в миг ме сполетя. Реших, че най-добре ще бъде да приготвиш вечерята за празничната нощ.